Той има един такъв анекдот. Аз много ги обичам габровци, защото са високо интелигентни хора. И отива някакъв ти стинал, чака доктора да излезе от кабинета, нали, да не влезе в кабинета да си плати, излиза. Абе, докторе, нали, ти като настинеш, какво правиш? Докторе, кихам. Нали, както искаш го разбирай. Почнахме вече. Да. Казвам добре дошъл на Стоичко Миличин, психологът Стоичко Миличин. Благодаря ти, че съгласи да дадеш тук в студионето с мен. Водим прекрасни разговори с теб, вече имаме няколко такива. И ти благодаря, защото така доста неща научавам. И благодаря ти. Поканехте да ги споделим с нашите зрители. Защото имаш страхотен опит като психолог, като човек, който си срещал всякакви житейски проблеми. Разрешава си хора различни. Обсъждахме с теб едно много интересно заглавие, което аз взех от книгата ти. Ще ти прочита нещо от... Все пак някой път ще дойде и мармала днес, забелязали са. Никога, каза царицата. Аз ти казах. Мармалат на другия ден. Днес не е другия ден, знаеш. Мармалат днес или мармалат на другия ден. Позволих ти да чета нещо от твоята книга Огледало без рамки. Ще кажем после откъде може да се купи. Мармалат днес или мармалат на другия ден? Може би, понеже показах книгата преди да ти отговоря на въпроса. Много обичам, когато виждам някоя моя книга, ползвана. Ето, да ползвана е. Така, да не е така лъскава, да, както е, нали, чисто нова. Тази е за реклама. Да, а да е, да е четена, ето, нали, да е прегъвана. Почертавана, означава... прегъвана, питанки, удивителни, аз така чета. Това означава, че и моите са надраскани, даже слепящи лищите отгоре. Бе, е, аз са ги подгон. Много, това ми пълни душата, защото спомням си едно време, като ние бяхме малки, помниш красивите секции във всеки хол, да, и там подредени, нали, но като почнеш горки, това, което се продаваше в руските книжарници, което мой съпруг, никой не чете на руски, но да, всичко вътре беше наредено и всички книги бяха чисто нови. Сърцето ме болеше, особено за някоя книга, която аз не мога да стигна до нея, а тя седи някъде и мъртва. Имам една моя позната, която си ги нареждаш по височина. И не даваш я се пипа. Е, как? И ако случайно разминиш, ставаш и голям проблем. Как си? Книгата е като... Нали знаеш кое нещо е едновременно живо и мъртво? Не знам. Като се върнем към мармалада. Не знам. Семето. Зърното. Ага. Ако попадне в земята, то ще е живо. Нали, да, ще покълне, да, ще израсте. Ако стои така, то ще е мъртво. Да, да. Книгата е по същия начин. Да, да, точно така. Нали, ако ти отвориш, нали, я прочетеш, тя ще е жива и ще продължиш, има някакъв смисъл от нея. Точно. В противен случай тя умрява. Така че, нали, за да има мармалат утре, нещо трябва да направим. Нали? Трябва да направим днес. И тогава утре ще дойде, когато утре е днес, има мармалат. Ако ние не правим нищо и седим и чакаме маната да падне, знаеш, в Библията евреите, като обикаляли 40 години, докато не остане нито един, който е живял в робство, нали, да може да се прочисти коляното, последното коляно еврейско, тогава всеки ден е падала мана. И те се е събирали и са могли еднакво да се хранят. Количество. Да, да, достатъчно за всички. Но да са в петък е падало двойно количество. Да. И другото е, че, нали, те са започнали първите дни да я събират, нали, за да я запазят. Нали, има за утре. Да, и се развалява. И тя се развалява на другия ден, не е, да, става, да, да, ядна. Така че трябва всеки ден да си постилиш, за да се наслаждаваш на деня и да си постилиш така, че да има и за утрешния ден. А значи, че тази манна е била и в ковчега на заветта. Се е съхранявали вътре. Освен с 10-те Божи заповеди, ковчега на заветта и какво беше другото. Това е, казвам, какво пише Библията, не е, да, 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 какво е във филма Индиана Джонс. Филма Индиана Джонс е много различно, е много забавно. Той имаше още един филм за завета. Не знам дали си спомняш, Световната история се казваше на Мел Брукс, мисля, че беше филма. Той беше някаква пародия на Световната история. Там върви Моисей, нали, с два камъка и казва: ето ви, нося ви, изпуска единия камък. 10-те Божи заповеди. Аха, да. Е, това е пародия, да. Да, да, това беше, да, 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 да
А вие обичате ли вчерашни кюфтета? Допълвам, нали? Да, към... да, да. Досипвам в огъня, нали? То това има история с вчерашните кюфтета. Като някакъв отива на гости при приятел. Това е от един родов за мен вид. Да. И замирисвам на кюфтета и каза, тук сега ще бъдам на госта, че хапна. И знаеш домакиня му варява тази и каза, Пешо, какво правиш? Ти вчерашни кюфтета обичаш ли? Да, много обичам. Ела утре тогава, преди хлопна вратата. Така че с обещания и със светло бъдеще също не можем да живеем, нали? Ако не съм наслаждавам. Кажи днес сега твоята идея за елата утре, като психолог. Четах, нали? Голям проблем за много хора, за, може би за почти всеки човек. Отлагането, неглижирането на проблема. Нежеланието да видиш, да го осъзнаеш, да го кажеш, да го споделиш, да го изречеш, да го... Да, защото той само се задълбочава. Ти продължаваш да дълбаеш в него. Ти продължаваш да не можеш да намериш отговорите в себе си, може би, защото не можеш да си сведеш и правилните въпроси. И това е големия проблем, защото ако един човек дойде с проблем, който е скоро възникнал при мен, той може да се реши с едно среща, с едно виждане. Понякога с един телефонен разговор може да се реши. Да, толкова е просто и елементарно, когато нещо е в началото. Но когато ти си дълбал в една дупка, дълбал си кладен, стигнал си до водата, започнал си да се давиш, нали вече. Тогава как ще извърда с 18 метра дълбочина с голи ръце? Това трябва да бъде стъпка по стъпка, да ти кажа, стъпи на този камък. Нали, подпри се тук с ръката, след това там и то. Аз ще ти го кажа, ама ти ако нямаш коража да стъпиш и да го направиш, няма да излезеш от дупката. Психотерапевта не е вълшебник. Той де-факто не решава проблема на човека. Той върви с човека по пътя, докато той си решава проблема. Има опора просто от време да мъжи, когато загуби вяра, загуби сила, загуби мотивация, когато се умори, да се облегне на рамото му и да получи някаква подкрепа. Човека сам решава проблема. Човека кове съдбата си. Психотерапевт. Сам днес. Да, сам днес. Сам днес. И момента, в който трябва да започнеш е днес, като дойде човек с зависимост, алкохолна, наркотична, хазартна, аз казвам, последната чаша, която си изпил, последната доза, която си взел, последния път, когато си играл, е вчера. Но не днес, път, от днеска започваме, нали, наново. Може да се спънеш, може да паднеш. Важното е да си честен със себе си и с мен, за да може да продължим напред. Честна ли са хората със себе си? Не. Що? Защото не им харесва това, което ще разберат за себе си. А ти, когато го постигнеш този мир със себе си, до никъде няма да стигнеш. Мир със себе си. Ако не може да се разбереш и... Знаеш ли, най-трудно прощават хората, които не могат да простят на себе си. О, аз имам такива познати. Да, ако той не може прощават да... по никакво. Да. Той извинява, аз съм го чул да казва извинение никога. Аз имам такъв познат в живота си. Никога не съм чул извинявай. Върсиш случи, но няма ти кажа извинение. А ти като знаеш за вълшебните думички, аз и това съм го писал, нали? Прости да. Ми. Трите. Благодаря ти. И обичам те. Да. Нали, две твои колешки, ако... сега ще го намеря. Да. Ако го няма, прости ми, нали, ако ти не можеш да простиш на другите и да получиш свободата си, защото прошката е от много освобождаващо въздействие. Какво може да те направи свободен? Да простиш на някого или да живееш с обидата, нали, през целия си живот и да го носиш и да страдаш за това, че ти не си получил нещо. За това, че ти си бленувал да стигнеш до... някакво състояние, живял си, срещаш един човек, влюбваш се в него и ти не го познаваш и започваш да си строиш ни въздушни кули, колко щастлив ще бъдете, ще имате 8 деца, ще живеете, нали, в еди каква си къща с 15 двора и вече и когато ти загубиш човека, ти не губиш човека, ти не страдаш, че губиш човека. Ти страдаш, че си загубил всичко това, което ти е било на тези въздушните кули, затова понякога болката от една раздяла е убийствена и трудно се преживява. Защото фантазията е да докарала до неща, които ти вече си ги възприел като реалност. Колко елементарно звучи цялото. Нали? Да, така е. И си казваме, толкова лепа не мога да го осъзнаеш, че е така. Почевам, това е голям проблем за всеки един човек. Ма те всичките неща са прости. Те и техниките, с които работим, са много прости и елементарни. Няма нещо, което да е... което да е сложно. Въпросът е, че когато един клиент дойде при мен в кабинета, той го усеща като някакво вълшебство. Ето аз сега работя по учебника за колеги начинаещи психотерапевти.
И някои неща ме е страх да ги напиша, защото когато човек има проблем, той преди да потърси помощ, обажда спочва чичко Google, да го дърдори, да го търси, какво ли не. И той, да кажем, има един симптом, един проблем. И открива, че този симптом е, да кажем, в паническо, симптом на паническо разстройство. И почва да чете другите симптоми на паническо разстройство. След една седмица той има още един симптом, след още една още един симптом. И като дойде при мен е накичен като колена уха. Другото първо нещо, което казвам, спирай да четеш в Google каквото иде за проблема си. Спирай да четеш книги за, за свързани с твоя проблем. Това е, най-елементарното решение на проблема с съня, знаеш ли кое е? Не. Кое помага най-много? За съня? Да. Не. Трудното заспиване. А, стига, бе. Четенето на книга помага най-много на трудно заспиване. Никой не чете книга вечер. Ти взимаш книгата, влизаш в нея. Да, хора, които не са чели отдавна, много трудно. Трябва да ти кажа, че това работи при 95% от пациентите ми, моя статистика. Когато започнат да четат книга... Четете вечер, книга, хора. Да. И то, знаеш ли с какво започваме? С книжка, която са чели в детството си или са чели на децата си. Ни Пипи дългото чорапче, Емил Тоненберия, двойната, да. Лотхен, да. Робинзон Крузо, нали, каквото и да е. Нещо, което им е останало топъл спомен. Защото ти се връщаш това приятно топло изживяване и си създаваш самохипноза, автотранс, в който се получава отпускането, релакса и ти заспиваш. При тези 5%, при които не работи, просто при тях времето, в което са чели тези книги, не е било щастливо в детството. Имало някакви проблеми, те стая травма, нали? Де факто се е развила на по-късен етап. Да. И при тях това не работи и се търси друг вариант, но винаги първото, с което започваме, е това. Кажи ми, не е ли просто? Оле, наистина. Решава проблемите с съня веднага, създава ти друга настройка, друга чистота на мислене, нали? Както хората, които медитират, почват алфа, бета, гама ниво, нали, всякаквите, нали? Ти просто си получаваш... Добре, да е проблем. Кога ще цъкам в Фейсбук? Кога ще гледам телевизия? Кога ще си гледам... Ами 2 часа преди профилите... се не подсъкаш на телефона, вероятността да заспиш с около 40% по-малка. Защото микропремигванията, които прави екрана, айде телевизора, когато е далече, ти понякога само го слушаш. Нали? Ти гледаш нещо и още повече нещо, което вече си гледал, и само го слушаш, ти знаеш историята, която се разказва, тогава няма тая умора в очите. Докато тия микропремигвания, които правят таблети, телефони, които са отблизо, те ти събуждат мозъка, мозъкът ти се възбужда и той минава на работен режим. И на такъв режим, както действат амфетамините. Амфетамина ти дава пауър, нали? Дава ти сила в този момент да можеш да правиш много неща и след това изведнъж се сриваш и ти не можеш да правиш нищо. По същия начин електронното устройство. То възбужда мозъка, дързи го на висока частота на работен режим и изведнъж, когато падне, всичко се срива. Ти тогава усещаш, че не си мигал в продължение на час и половина. Усещаш, че главата ти ще се пръсне в един от болка. Усещаш, нали, тежест в очите, в клепачите. Усещаш как сте схванати раменете, защото ти забравяш. Ти не си се нагласил в ергономична полза, защото ти не си седнал да ровиш 2 часа. Ти си седнал за 5 минути да погледнеш нещо. И ставаш ли 2 часа? И какво четеш? Четеш кратки текстове до 2 изречения. И веднага минаш на друго. Скролваш. И защото после не можеш да четеш книги, защото ти не можеш да задържиш мисълта да проследиш някаква история. Така е с магията на думите. И като казахме одея пак за мармалада, нали, има една много лоша думичка. Ние с тебе предния път, като се видяхме така на свободен разговор, си коментирахме за силата на думите, нали, за магията на думите. Има една дума, която ние много често използваме, особено към децата си. Детето идва и казва мамо или татко, нали, или какво си? Айди по-късно. Айди по-късно. Отлагаме. Нали, това е утрешния мармалада. Елате утре. Нали, айди по-късно. А като се замислиш в съдържанието на думата, една дума, в която като сложиш частицата по, нали, това е степен, на която я въздигаш. Не, вече не е късно ти да обърнеш внимание на децето. Даже е по-късно, да не кажем, че след това ще стане най-късно. И в един момент се чудим защо сме загубили връзка с децата си, те не говорят с нас. Ни си обсъждат проблемите и ние не знаем какво става с тях. И после се научаваме в един момент, когато детето е на 13 години, 14, че той е взел да ползва някакви вещества, че е в неподходяща компания. Идват родителите и казват, нали, моето дете има проблем. Ние даже правихме безплатни часове за безплатни консултации.
с едното районно кметство, с район Южен и с първо районно тук в Пловдив. Да. Отворихме кабинет за безплатни консултации, където родители на деца, зависими към алкохол и към наркотици, да получават безплатно помощ. Аз ходих, нали, говорих с още няколко колеги да направим, нали, повече часове. Те казаха, че, нали, който иска да дойде да си плати. И се оказах, че сам ще си работя. Няма нищо. Ходех си сам. И това се оказа един голям провал. Но почти никой не идваше да... Защото те смятат, че това не е техен проблем. Това е проблем на детето и това е проблем на детето. Трябва да го реши или обществото, или училището, или училищният психолог, и детето да ходи на психолог, без те да предприемат нищо. Няма как да стане. Това пак е свързано с елате утре. Да, елате утре. Или да дойде другия по-скоро. Да. Някой друг трябва да свърши работа. Отговорността е на някой друг. Не е мое. Аз като родител нямам отговорност. Да, разбирам, никой от нас не е ходил на училище за родители, нали, много неща не знаем, но въпреки всичко трябва да направим усилия. И като има някой, който да ни помогне, да се хванеме за това въже, за хитър Петър историята с чорбаджията, дет са давил. Сещаш ли са? Дет са давил, нали? Нали? Да. Дай ръка, дай ръка, да, и той, да, сидял, да, ни дал, нали? Да, нати, да, ръка, и той, да, веднага се хванал. Чака да му дадат, не иска да, да получи помощ. Да. Когато трябва нещо да направи. Повечето хора, които идват при теб, идват при теб, защото искат да получат помощ, или защото някой ги е накарал, може би, да, или защото нямат избор вече. Тоест, лесно ли признаваме необходимостта от нуждата от помощ? Вече все по-лесно, и то предимно жените, ние мъжете така смятаме, че, нали, можем да се справим всичко, и има 50 грама, които могат да решат всякакъв проблем. Ау. Жените са много по-отворени, много по-склонни да разговарят и да търсят някакво решение, и да търсят проблем. Докато ние мъжете смятаме, че това е проява на слабост. И предпочитаме да заменим един проблем с някаква зависимост. Какво е зависимостта? Зависимостта компенсира някаква липса. Всяка една зависимост компенсира някаква липса. И докато ти не намериш какво да запълниш тая липса, той човек няма да спре наркотиците, няма да спре хазарта, няма да спре алкохола. Няма да спре да играе на компютър, защото това е топ хит в момента. Ние сме зависими към телефоните. Помисли си ти, като си забравиш телефона и като излезеш от къщи, какво е усещането? Ао, да. Мисля. Нали? Не, хем, не, аз имам... Да, за човек, който е свободен. Да, не смятам, че съм престрастен към телефона. Да. Така си мисля. Нали? Не казвам, че не съм, но така си мисля. Въпреки, че имам телефон такъв от моя номер е от 97 година. И 8. Този, който, да, ползвам. Да. И считам, че не съм зависим, но чувството е ужасно, когато си го забравя. Ти просто минаваш къщи и усещаш, че нещо ти липсва в ръцете и няма как, нали, да вдигнеш и да, да дигнеш слушалката и да кажеш ало. И все едно, че си откъснат от света, получил си някаква сериозна душевна травма. Така че всичките сме зависими към, вече към тия устройства. Представи си в ония години да кажеш, нали, забравих си телефона, като бяхме ние на по 20 години. Как бе, аз като бях доста по 20 години. Повечето хора нямаха домашен телефон. Майка ме взимаше под ръка, ходихме до пощата, която беше до нас, да се обадим на баба, говорят в Пловдив. Да. Ние си живем в Пловдив, баба е в Пловдив. Уходим, даваме 5 стотинки. И аз ги помня още с 2 стотинки. Аз, да, е. И се обаждахме на бабата. И това беше събитие да отидем да се обадим на баба по телефона. Да. И сега, колкото имам телефон, като съм провел днес 200 разговора. И какво? Станал съм по-умен, по-красив, по-богат или какво? По-спокоен. Айде да погледнем тия 200 разговора, които сме провели, колко човека са зарадвали. Защото тогава с тия 5 сотинки ти си отишъл... 99,9% работа. Да, так, тогава си отишъл и с тия 5 сотинки ти си направил баба ти щастлива. И аз също. Нали разбираш? Ма как като... Ти знаеш ли още пълно дядо как ми се радваше, когато бях в казармата и му се обади по телефона от казармата? Как ми се радваш, човек? Да. Никой няма го забравя това нещо. А сега, нали, обаждаме се всеки ден и си говорим и празни приказки. Да, глупости. В смисъл, не глупости. Нали? Не, но... глупости, но аз говоря за работа, за това, купи това, вземи това, отиди там, вземи това, то за кареони, извърни децата, това, лекарства. Писа, ежедневие, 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 ма то хубаво. Нали, няма лошо. И това е част от живота, ма да не е целият живот, може. Да не заменяш реалния живот срещу този. В един момент, нали, живото общуване е много по-важно, отколкото всичките телефонни обаждания. Обаче много малко хора го могат вече. Как да кажа?
Прави ми впечатление, че малко хора го могат да общуват на живо качествено. Хода в едно кафене, често. Не знам, създал съм си го като някакъв такъв бял остров. Между другото, пак хода да работя, защото говоря по телефон. Скоро, знаеш, кой ми направи впечатление? Момче и момиче. Млади, хубави, 20 няколко годишни, че ще се излезе на среща. Хубаво облечени, направени. Седнаха, извадих с телефоните. 40 минути аз ги засичах. 40 минути с телефоните, не знам, пишаха си по телефона ли. Не, понякога си четат нещо и си го препращат другия да го види. Нали? Да, но те бяха на една маса са... да? С 200, един срещу друг, на 3-5 един от друг, разбираш ли? И цъкаха през цялото време. Как ще се справи с проблем, ако има някакъв семейство в работата, децата му? Как те... И чуш, че и секс не мога да правят. Той трябва да е нещо виртуално, нещо онлайн. Защо да не мога? Не знам. Ама ти нищо не разбираш. Аз имам колеги, които, нали, предпочитат онлайн работата. За мен това ме лишава от много възможности, когато се работи онлайн с клиент. Колкото и да, когато човек е много далече, нали, ви предпочитам първият път поне да е наживо, аз да си добия, абсолютно, да усетя енергетиката, абсолютно, и след това поне на определен период аз да го видя наживо. И колегите ми казват, бе, ти нищо не разбираш, бе, на живо. Те хората вече секс не правят на живо и ми изпращат в момента студия в Москва, нали, аз като руски възпитаник от колеги в Русия, които, нали, те застигнат до Москва, вече ги има и по целия свят, където отиваш и можеш да правиш виртуален секс. Отиваш, обличаш си костюмчето, слагаш си очилата за виртуална реалност и може да си избереш жената, как да изглежда, какво да бъде, мястото, на което да правите секс, и да си подариш преживяването, вместо да ходиш по личен дом, си бъцален виртуална реалност. И казват хората, виж какво правят ти още, нали, не искаш да започнеш да работиш. Бре, кажи ми го, то въпреки, че какво значи да... Това не е нормално, да? Нормално е, това е новата норма. Норма, какво значи нормално? Нормалното е това, което повечето хора в момента приемат за нормално. Значи е нормално. Щом те го приемат за большинството, приема за нормално, това става норма в обществото. Виж колко от нормите в обществото се променят годините. Хипатия, трети век, казали, че е вещи, защото много знава, много решава, да, задачи и това. Хванали я, убили я и удрали жива. Да. Това е норма. Да, ама тя е извън така норма. Така са го направили точно всички, значи това е норма. Това е извъртено. Ако доскоро, нали, са, както казваш, са горяли наклада хората, които са би различни, сега пак, нали, хората, които са различни, ето ние си говорихме с тебе за Теодос и Теодосиев, за това интервю, което е направил, да, защото, нали, изказал различна позиция и днеска медиите почват едно голямо плюене по този гениален човек. И, абе, хубаво, ти като си седнал да напишеш нещо за някой, па направи малко това, което той е направил. Постигни нещо и тогава давай оценки. Той човек може да сбърка. Той човек може да сбърка, да, може да направи неправилно изказване, може да е плод на емоции. И ти този човек трябва да го сринеш, нали, в обикновено... Така се става известен на гърба на някой човек, точно, който наистина е свършил нещо. Точно, това са тези такива са тролови или не знам. Да. Той те са гниди, въшки. Той живее на гърба на някой друг, който смучи. Абсолютно. Той не може да съществува самостоятелно. И това не е от днеска. Да. Александрийската библиотека за какво се изгори? За да стане известен. Не е стига. Точно така е. Този, който е запалил Александрийската библиотека, нали, запалил, за да може да стане известен. Не. Няма да му кажа името, защото не искам той човек да е известен. Гледал съм едно време спомена, когато открих за първи път Google Maps. Увеличах, намерих Александър, намерих къде е Александрийската библиотека, намерих 9 огромни зали, огромни, 9 зали при брои. Да, за времето си на присметката е било огромно. Огромно, да. И това е изгорено за някой да може да стане известен, всички да научат името. Сега трябва да има това, което едно време египтяните са го практикували. Някой фараон, като много знае, следващия идва, и казвам, на това от всички стенописи всичко да бъде изчегърква. Да. Е, това нещо трябва да стане в момента. Да. Само, че почти невъзможно. Макар, че виж, понякога лошия пример в историята също, нали, си има нужда от него. Имаше едно изказване на Любен Дилов син, дето
Баща му казва, спокойно му е то, че много ми хареса тогава. Не се притеснява. Ако нищо не става от тебе, поне си лош пример за другите, пак си полезен за обществото. Нали? Така че лошия пример е хубаво. Сега не може да забравим кой е Хитлер, кой е Сталин, какво са направили. Нали? Няма как да забравим. Защото трябва да гледаме историята да не се повтаря. Само, че ние не се учим от тия грешки, ние повтаряме историята по един и същи начин. Преди нечи интереси. Историята има склонността да се повтаря. Какво сме научили ние от историята? Първо, историята не е точно наука, а е някакво тълкование на някакъв извор, който извор не се знае самия дали той е верен, защото е историята, нашата история, византийските хроники, нали, основно, пък ние сме били основен враг на Византия. Какво са писали? Писали са, каквото им изотърва, нали, да покажат империята. Не, нещо друго ми прави впечатление. Примерно сега, може да спорим, преди 5 години събитие в България, което се е случило, на което и двама са били свидетели, случило се е, нали, всички хора около нас са свидетели на същото това нещо. И вече толкова различно може да го интерпретираме, нещо, което се е случило съвсем скоро. И може да си повярваме, всеки си повярва в неговата теория, в неговата истина. Това да не озлоби един към друг и да създадем, нали, клики, партии, един също друг, за нещо, което сме били свидетели. И каквото говорим, знаеш, пред 50-100 години, век, хилядолетие. И ние сега се разделяме на база на това. Да, но така го пише Омидаря, ама пише и друго, смисъл. Ти знаеш само това пише. Тримата слепци, които трябва да опишат слона, нали? Помня си причета. Един я го хванал за крака и казал, слона е нещо голямо, колона, здраво, нали? Другия, нали, отишъл и го хванал за хубота и казал, слона е нещо дълго, гъвкаво, нали? Пък третия бил на задника и слона мирише лошо и е гадно. Нали? Всеки застава и се вижда от неговата гледна точка. Да, да. Тя горе-долу, мисля, че има и формулата на истината на Влади, на моят приятел, която той си е. Формулата на истината е най-устойчивото нещо на света, кое е? Трикракото столче, българското, малкото трикрако столче. Колкото и да е по-къс единия крак, нали, то винаги остава стабилно. Така че истината винаги трябва да има баланс между трите гледни точки. Твоята, на този, който е напротивно на твоята, и човека, който е страничен наблюдател. Някъде между трите трябва да се търси истината. И тя пак ще бъде, нали, някакъв компромис. Но всеки има с неговото си виждане. Истината не е единствена и не е единствено вярна. Защото ти... Ако трябва да съдим, нали, като каже някой добри хора и лоши хора, това няма такава опция, добър човек и лош човек. Човек е добър към някого в някаква ситуация или е лош към някого в някаква ситуация. Виждаш на мутрите, които ги погребаха, по колко хора имаше на погребението, когато ги застрелваха. Пълно, що? Тия хора не са отишли на сила. Тия хора са отишли, защото той човек е направил нещо хубаво за тях. Той човек добър ли или е лош? Има ли човек, който не е направил нищо лошо? Идва твой приятел и казва, едно, трябва ми работа, търси работа, вече 5 години не може да намеря работа. Първо най-го човек е свестен наистина, просто лош късмет, ситуация трудна. И някакъв познат ти се обажда, тук, нали, правим интервюто, нали, за едни хваси длъжност и кажеш, чакай, аз имам един човек, водиш го, нали, те го взимат на работа и ти добро ли си направил или лошо? Зависи от гледната точка. Ти си направил добро на твоя приятел. Но някой друг човек, който също е чакал за тая работа, е страда, нали, ходил по интервюто и той... Пак уредиха някакъв пръщ. Да, пак уредиха някакъв пръщ. Ти си за него. Това е проблем. Така, че условията на земно претегляне най-стабилни са телата, стоящи на три опорни точки. Като трикракото столче. Да. Независимо от неравности на повърхността, то намира вариант да остане в равновесие. Кои са трети опорни точки в живота? В смисъл, има ли нещо, което е основно? Без значение от повърхността, на която се намираш, ако ги имаш тези три неща, да си относително стабилен. И това е, може би, това, на което смятам аз, че е важно да научим да дадем на децата си. Нищо, може би, така, за мен е важно един родител да даде на децата си три неща. Първото е да му даде любов. Човекът да има да носи любов в себе си. Второто е да му помогне да се научи да бъде щастлив. Какво да го прави щастлив.
И третото го е да се научи да го науча да се справя сам. Защото родителите не са вечни, те ще си отчитат. Това са трите неща, които един родител може да даде на детето си. И които са важни. И ако ти стъпиш на тия три неща, те ми някакво да са бой. Ако имаш любов. Това са трети крака на стол. Да, аз никога не съм го гледал от тази страна в момента, като ми зададе въпроса. Заседалото, знаеш какво бих добавил? На което да се вържат трети крака. Да се вържат трети крака. Един родител може да даде единствено на децата си добри спомени. Това влиза и любовта, това влиза и възможността да се справяш сам, това влиза и да се чувстваш щастлив, значим. Да. Това са добри спомени, може би. Отвлякъв съм. Ами то най-добрата инвестиция е тази, която може да направи в спомени. Защото каквото и да инвестираш друго, то... Стига да, това чета в момента. Точно това чета в момента. Явно мисълта ми върви в същата последователност, която съм писал. С каква скорост се движи мисълта? Отговор. С каквато поискаме. Да, така. Точка. Ма скоростта на светлината имала така 300 000, пък един парсек. Нали, абсолютната скорост. Да, 3,7 така, бил един парсек, пък така, пък. А сега доказват, нали, че квантовото, не знам, че така. Но ти го кажа. С каква скорост се движи мисълта? С каквато поискаме? Като говорихме с... като бях на представянето на Тимен, да. Тимнев на книгата, да. Той говореше за квантова психология. Нали? Има, да, така развита наука. Само че аз също разсъждавам по тая посока, но имам малко по-различно виждане. Нали? Аз разсъждавам за за душата, нали? За човека. Човека, че е точно като светлината. Светлината има две проявления. Едното е като частица, като фотон, и второто е като вълна, нали, което позволява да заобикаля всякакви повърхности. По същия начин имаме физическото тяло, нали, имаме и душата в себе си. И много е странно някой като каже, нали, аз тук с тия лекарства ще ти издикувам еди кой си орган. Ама той орган, той не е сам по себе си. Той си има още една камара неща, които са вързани по веригата след него. Ти не можеш една електрическа верига да извадиш един елемент и искаш тя да работи по същия начин, по който е работил. Нали? Или той да се повреди и веригата да работи. Така че, ние, оставяйки душата си да се разболее, ние си разболяваме тялото. По същия начин, оставяйки тялото да се разболее, душата започва да страда. Ако... най-глупавото нещо, едно от най-бруталните неща са повечето лекарства, които се дават при психични проблеми. Защото повечето пъти те се дават без да имат нужда от тях. И много хора започват да си ги пият просто за собствено удоволствие. Чули са, че някой пие лекарство Хикс, там розово-синьо хапче, каквото иде, и той казва, нали, абе, вземи едно такова хапче, той взима едно, на другия ден взима още. Почва да си го пие всеки ден. Всичките тези лекарства, повечето, които са успокоителни, са от групата на бензодиазепините. Според Британската здравна асоциация, те трябва да се пият до 2 седмици. Според Американската, до 3 седмици. Хората години ги пият. В Американската, както са до 3 седмици е записано, че е максимума на употреба, хората ги изписват на хората цял живот. Любимото хапче Ксанакс, нали? Класика в жанр. Амса, Ксанакс, диазепам, нали всички. Няма да им правим реклама. Не, бе, не им правим реклама. Те са достатъчно популярни са от нас с тебе взети заедно, нали, да, за години, да, напред. Да. Нали? И това нещо какво получаваш? Ти получаваш някакво потискане на емоциите и в един момент ти започваш да не можеш да живееш без това хапче и се превръщаш в зеленчук. Ти се превръщаш в друг човек, тебе та няма, личността е друга. Както един човек, когато дойде при мен с конкретен проблем, аз съм имал про човек, който е с зависимост към алкохол и медикаменти. И то как се беше получила зависимостта? Идва клиента с конкретен проблем, нали, панически проблем. Ние проблема го решаваме за един час. Просто имаше нещо, за което да се хвана, за което да мога да го извадя, нали, и да стане на момента. Но човека преди това една година е бил на антидепресанти, като в един момент е даже е споделил на психиатъра, че ги приема заедно с алкохол, нали, по-малко, което е тотално. И ние после 6 месеца лекувахме зависимостта към алкохол и към лекарство. Всяка божа седмица. И когато този човек си реши проблема,
той се разведе с жена си, защото тя каза, че той не е същия човек. Жена му ли е била проблем? Не, не, не е жена му била проблема, нали, но просто ти нали разбираш, че до този момент, той нали, като сме говорили, казва, аз се прибирам от работа, жула, нали, питието, лягам и до там съм, нали, тя няма проблем, нали, донесъл съм си заплата, не хода по кръчмите, пия си вкъщи, нали, тя има нали, някакъв изграден начин на живот с години. И в един момент аз какво направих, аз развалих семейството на този човек. Той се върна към себе си, започна да иска да разговаря с нея, да общува, да излиза. Разбираш ли? Тя вече за нея не е същия мъж. Тя трябва да си промени начин на живота. Тя е избрала друго. Така че нашата работа, нали, не може да, ние пък не можем да си позволим да правим промени в хората, когато виждаш, че един човек има проблем, ако той не го заяви, ти не го попиташ, той иска ли да го реши, нямаш право да го пипаш. Защото ти ще го промениш като личност. Така че ние работим само с това, което клиента иска да бъде променен. Аз ако видя нещо друго, ще го попитам. Нали, може след време нали, да го попитам отново, дали не смята, че това иска да го отработи, ако той каже, не, аз не пипам там. Защото решенията в живота всеки си ги взима сам. Никой няма право да взима решение вместо друг човек. Той е товар, Бог ни го е дал, още когато е дал на Адам правото да послуша ли Ева и да откъсне ли райската ябълка или да не я откъсне. Правото на личен избор, ние си варим с него. Правото на личен избор. Колкото не ми допада на мен да работя с методите на гештал терапията, толкова подкрепям и ползвам философия си не само в работата и в ежедневието си. Цитирам те. Казваш тук 6 неща, които искам да ги прочита. И с това да приключим за идеята. Елате утре. Елате утре. Похвалявате днес. Да. Живей днес. Бъди в настоящето, а не в миналото и бъдещето. Живей днес. Първото. Второто. Живей тук. Занимавай се с това, което го има, а не с това, което го няма. Живей тук. Изразявай чувствата си. Вместо да манипулираш, обясняваш или да се оправдаваш. Изразявай чувствата си. Приемай неприятностите, както приемаш удоволствието. Това между другото е цяла темата, която се развие. Запомни, че не дължиш нищо никому, а само на себе си. Не си прави кумири и не живей чужд живот. Това е чуждия живот. Много обичам. Е, ние какво правим в социалните мрежи? Това е така пандемия. Ние там живеем чуждия живот. Абсолютно. Ти гледаш как всеки е бил някъде. Нали? Ти като радваш. Погледнеш, не, ти като погледнеш всеки ден някой от твоите приятели, така ние имаме доста приятели в социалните мрежи, е бил някъде. И ти в един момент си спреш сметка, аз от 3 месеца или от 6 месеца не съм отишъл никъде. Да, ама и този човек не е отишъл. Просто са различни хората. А ти имаш усещането, че този човек е всеки ден някъде. И оттам нататък почваш да живееш. Не говорим, че някой си постват снимки от преди, ако беше мемори, от преди 5 години, от преди 10 години, да се покажи, че бил един къде. Така. Запомни, че не дължиш нищо никому, а само на себе си. Не си прави кумири, не живе чужо. Само но да кажа тук, понеже това не е моя мисъл, това цялото си е мисъл на Франц Перс, който си го е написал, нали, аз го цитирам. И ти казваш да, нали, да нещата, може да не, той не ми е кумирно, уважението към автора винаги трябва да, да го има. Да. И последното, с което завършваш цитата, носи цялата отговорност за постъпките, мислите и чувствата си. Да. Абсолютно съм съгласен с всичко в Франц. Даже да кажа, че методите на гештал терапията, които аз не харесвам, в някои случаи са много наложителни и водят до много добри резултати. И ги ползвам, нали? Но понякога така ми е трудно, защото те са малко по-груби. Притискаш човека, нали? Поставиш го в ситуация на дискомфорт. Но понякога се налага даже да пуснеш клиента, без да го изчистиш. Иначе винаги в процеса на работа гледаш каквото и да работиш, оставаш си време да можеш да освободиш напрежението, което си натрупал, докато си работил с клиента и той да си тръгне свеж, свободен, усмихнат. Нали? Няма по-хубаво щастие от това, да дойде един намръщен човек в кабинет и да си тръгне щастлив. Но понякога се налага, изключително рядко, да го заоставиш клиента в това състояние, за да можеш да го преспи, да получи катарзис, който е необходим. Но тогава винаги трябва да си оставиш на другия ден да възможност да го чуеш, още съставането, за да можеш да смениш настройката. На другия ден. Да.
и гешталта, нали, си има, има си него, нужда от него. Всяка една от практиките си има добрите и лошите страни. Огледало без рамки. Стоичко Миличин, Миличин център. Може да бъде закупена книгата от milichin.com сайта и книги.eu. Благодаря ти за участието. За мен е удоволствие.